So, yeah. Spider. Я патка. Напълно изпавен съм. What the fuck? Сигурно са колкото мен, което е изключително удобно. KFC Concept. К234А7. Казва са Кърт и мялка много. О, майко, много изкарах се, кой? Кажи, Алекс, кой хапваш? Юнер. Ай, ти си на... Сърната изпитват. Тък му ще си да изхъп. Рано.